Майка ти иска. Не майка ми! Твоята майка? Моята майка изкарва пари. Откъде? От банкомат. Това е най-лесно изкарване на което съм чувала. Моята майка изкарва пари. Откъде? От банкомат. Единственият въпрос, който ме тревожи е как точно ги изкарва оттам? С дебитна карта или с динамит? Да не задълбаваме толкова и да обърнем внимание на следващото детенце. Тя е гордостта на квартала, но защо с един до сега не е била? Не е била. Има всичко, има по много, ама мен не ме е огряло. Що не дава? Що не дава? Слушай тогава, палатка тук, тук ще си опъна, ще те чакам без да бързам тук, тук, докато кажеш, че не искаш друг. Палатка тук, тук ще си опъна, да ти пея под балкона тук, тук, да ти омръзна и да кажеш да.